И пак с нашия нимбот. Днес съм решила да надпиша ракиите на мъжа ми, тъй като всички са с различни надписи, а уж всички са в красиви бутилки и се предполага, че трябва да изглеждат добре. Сменям златната лента с червена и да видим сега какво ще се получи. Отварям си приложението и както обикновено принтера разпознава автоматично, че ще работим този път с червената лента, а не с златната. Слагам си надписа, реших да добавя и годината на самите ръки, реших, че така ще е по-интересно, а пък и не е лошо да знаем коя от кога е. За финал реших да добавя и красива рамка, миналия път ви показах как се прави това. Отзад върху шишетата старите етикети, написани както ни дойде, а виждате и какво затворих тук. Хайде да видим сега и как ще се получат върху самите шишета. Мисля, че се получи доста елегантно и освен това си отива с червената капачка. На мен ми харесва. Продължаваме нататък. Тук имаме грозде с шафран. Ето го. Че доста добре си изглеждат. За дюлята специално реших да сложа рамка и отгоре и отдолу. И мисля, че се получи дори още по-красиво, отколкото предишните. Една по-специална и по-стара, която детето се постара да украси с глина и си заслужава да й направим хубав етикет. Ето го и последният етикет, точно до останалите красотички. Красиво и бързо. Могат да се подарят на всеки рафт и ще стоят красиви и интересни. А същите етикети може да използвате и ако решите да направите подаръчета за вашите гости, примерно за кръщене, сватба или каквото прецените.